На тържествено заседание на местния парламент кметът Иво Димов направи равносметка на изминалата година. Вече години наред се опитваме да надграждаме постигнатото и да работим за един по-привлекателен и приветлив общ дом, да работим за един красив, усъвременен, но запазил чертите си, чертите на времето си Димитровград. Тази година беше изключително трудна и въпреки пандемията и свързаните с нея финансови дефицити и социални затруднения, аз мисля, че успяхме да се справим, продължихме да се развиваме, работихме и продължаваме да работим усилено. Готов е първият в областта център за възрастни хора с деменция. Успешно се изпълнява проектът Интелигентна медицина, който осигурява специализирана медицинска помощ в селата. Работи се по техническата инфраструктура в града. Предстоят мащабни ремонти на парк Марица, театър Апостол Карамитев и културен дом Химик, припомни кметът. Поздравления за празника поднесоха представителите на сесийните групи и областният управител доктор Стефка Здравкова. Уважаема госпожо Кръстева, уважаеми общински съветници, разковничето за тези заслужени успехи и постижения се дължат и на вас, които въпреки различията в мненията и политическите си възгледи имате един общ интерес – Димитровград. Веднага след сесията на площада започнаха тържествата за празника, а изпълненията на Забавно духови оркестър и Военна рота поставиха началото на кулминационната програма. Господин майор, почетният карул за издигане на националното знаме по случай празника на Димитровград е построен. Поздравителното си слово към жителите, кметът Иво Димов подчерта, че пандемията е отнела част от блясъка на празника, но ни е научила и на важни уроци. Научихме се да намираме път един към друг, дори в условия на социална изолация. Научихме се да носим защитни маски и да показваме най-истинското си лице на съпричастност, на отговорност, на търпение. Оценихме онези малките неща, които забързани в ежедневието не ни правиха впечатление. Уважаеми приятели, тази година празниците на Димитровград са много по-различни. Не са в онзи блясък, в който сме свикнали да ги виждаме. Липсват редица събития. Няма ги тук сред нас и чуждестранните ни партньори от побратимените градове. Това не прави обаче празника ни по-малко значим. Напротив, напомня ни, че всички ние, които живеем в Димитровград, сме едно семейство. Едно семейство, което споделя заедно и радостите, и несгодите си. Поздравления поднесоха депутатът Виолета Желева, а в специални видеообращения и кметовете на побратимените градове. Отговорни към миналото сме длъжни всички заедно, като димитровградчани, да се борим за каузата Димитровград, като нашите предци с вяра, оптимизъм и ентусиазъм. Съжалявам, че поради тежките времена, след 4, може би 5 поредни години, не съм днес с вас. Винаги сте били добри и сърдечни домакини, а за мен винаги е било удоволствие да прекарам празника с вас. След официалната част, димитровградчани имаха възможността да се насладят на виртуозния спектакъл с участието на Destiny Quartet и танцорите от Галаксико. Четирите дами Гергана Алексиева, Звезделина Халтъкова, Майя Михайловска и Лора Петрова потопиха публиката в музикалната магия на нашумелия кросовър стил, където класиката среща съвремието.